И здравейте хора, днешното видео ще играем Roblox и ще играем Brawlhalla. Много видях хора, виждам ви коментарите, виждам, всичките ги виждам. Видях едно момиче, че попита, играеш ли Brawlhalla? И аз викам да. Ама и срих коментара, защото много хора сега ще досаждат и така нататък. Изпратиме пак до нас и така нататък. Няма значение, ето ме. Нещо по-различно. Ай, вижте ми лицето, бе. Вижте го, пиво, какво е красиво. И да, looking for mom, retail. What the hell? Добре, защо всички момичета са тук? И здравейте хора! В днешното видео ще играем отново Roblox. Къде е Brawlhalla? Къде е? Ето. Да. Ето го Brawlhalla. И ще играем отново с моето перфектно лице в Brawlhalla. Навсякъде почти имам перфектно лице, освен в една игра. Аз доста често играя Roblox, така че може да ме засечете някъде. Ето така изглеждам. Ето така ходя. Така леко хода понякога. И скачам като луда. И понякога може да ме видите полицай. Това е съвсем нормално. Да знаете. Никой не ме е помолил за втора част, което е странно. Все още видях, че не сте гледали новото видео.